Ман. Със сигурност ще намина пак. Мамо! Бернт! Ти още си все същата, мамо. За 15 години станах старица. Ела, да се махнем от тук. Защо си довела Надя? Не се бяхме разбрали, така? Исках да те изненадам. Подарих и круиза за завършването. Трябваше да посоча причина, защо точно аз искам да пътувам по море. Не е ли хубавица? Не се ли радваш да я видиш? Напротив, мамо. Но аз не дойдох да се видя с дъщеря си. Какво ще правиш, момче? Разбрахме се само да говори с него. Нищо друго няма да одобря. Ти не се тревожи, мамо. Но аз трябва да знам защо ми го причини. 15 години, мамо. 15 години мислих за това всеки ден. Питах се защо. Всяка проклета нощ. Никога не се усъмних в невинността ти, сине. Дори за секунда. Знам го, мамо. Без твоите писма и вярата ти в мен нямаше да издържа. Нямаше да издържа. Какво знае Надя за мен? Майка й каза, че ти си загинал в една самолетна катастрофа. Самолетна катастрофа? Не е зле. До някъде бях мъртъв. Три месеца след сватбата се прибрах един ден по-рано от предвиденото. Заварих я с мъж в леглото. Във вашето? Точно там. Доста неуместно. Ти го каза. Нямах голям избор. Какво пък? Вече отдавна съм го забравил. Наистина ли? Наистина. Но ми остана недоверието. Има ли жена, на която мъжът да вярва напълно? И ние си задаваме често този въпрос за мъжете, скъпи мой. Но го потискаме с илюзията, че един ден ще срещнем истинската любов. Някъде. На ескалатора на летището? Един ангел минава край теб или в задръстването? Поглежда те право в очите. Не знаех, че си такъв безнадежден романтик. Здравей! Здравей! Открихте ли нещо? Не знам. Америка. Може ли? Моля. Петролен танкер. Японски. Така ли? Да. Извинете, не ви се представих. Казвам се Михаел Штолца и съм главен инженер на борда. Надя Мюлер. Здравейте. Здравейте. От колко време пътувате с кораба? 3 години. Сигурно е хубаво да обикалиш света, да виждаш много страни, с най-различни култури, различни пейзажи и различни хора. Да, впечатляващо е.
Но Какво? На вода не мога да пусна корени. Понякога ми липсват простите неща в живота. Вечери с приятели, семейство и така нататък. нямате ли никакви близки? Екипажът е моето семейство. А вие каква сте по професия? Искам да стана хотелиер. Да пътувам много, да видя света. Професията е идеална за това. Може и аз да бъда по половин година на кораб. Вие какво бихте казали? Чудесно. Да отидем при директора и да сключим договор. Нали? Прощавайте. Благодаря. Бихте ли искали да разгледате кораба? Другите палуби и машинното? С удоволствие, ако може. Може. Добре, До вечера. добре. Вход само за персонала. Ей, Извинете, много съжалявам. Колко обиколки направихте вече? 4. Остават още 6. Това са около 2000 метра. Трябваше да си резервирате място в някой малък закътан пансион. Напротив, предпочитам да тичам на кораба на чист морски въздух, вместо по скали, потънали в прах. Разбирам ви. Елате и вие с мен. Бягането по двойки е по-приятно. Не мога. Аз съм в опасна възраст. След 50 метра ще колабирам и ще падна зад борда. Изобщо не ви личи. Обаче с вас може да поиграе малко тенис на маса. Не е така изморително. Съгласна съм. Но на бутилка шампанско. Внимавайте, почти винаги печеля. Време е да опознаете слабостите си. След 5 минути на спортната палуба. След 5 минути. Главен инженер Михаил Штолце. Вие какво правите тук? Все още помня добре деня, в който е правена снимката. На Нова година. Напомням ви, че пътниците нямат достъп до помещенията за екипажа. Господин Малер, върни господина обратно на палубата. Матросът ще ви покаже пътя. Няма нужда. Ще го намеря и сам. Впрочем, ще се виждаме често. На кораба това е неизбежно. Наред ли е всичко, Михаил? Да, няма никакъв проблем. Изглежда, докато играх тенис, си изкълчих рамото. Няма проблем. Да го масажирам ли? О, да, моля. Легнете ето там. Къде ви боли всъщност? Навсякъде.
Приятно ли е? Много добре. Инго? О, каква изненада! Станала си? Закусвала ли си? Да ти донеса ли кафе? Да, защо не? А за вас? С удоволствие. Добре. Ще ви кажа едно нещо. Ако не оставите на мира моя мъж, ще ви издера очите. Красавици! Добре ли сте? Превъзходно. Моля да ми извините. Имам важен разговор. Какво е? Нали и ти, Ечо? Каза, че трябва да се обади спешно.